Добър ден, дами и господа, отново сте с Вабанк. Аз отново съм в студиото с моите прекрасни колеги, които днеска са се изпънали ден след денят на жените. Колко е прекрасно! Милен Пейчев и Мартин Тонов, здравейте, Пейчев, колеги! Малко влезах с пръсти към тебе. Ами, ти... не се посъбуил малко. Готов? Да, форма е добре. С време друго, ти си празнува вчера. Къде води жената? Тай, е така, извън. Къде я води? Води ли ресторант, нещо много е китайско? Рано. Много е рано. Много е рано? Да, аз обичам по-късно да я водя. На... до вчера, бе, паднат цените. 8 април я водя. Да. На 10-11 април подарявам цвете, като паднат. Аз му вярвам, между другото. Така, аз кръм за сигурност го прави това. Така е, да. Много е рано. Нали, аз знам, вие Португалия, Нигерия пътувате, но Холандия, Нидерландия, да. Частни самолети. Той жена си, тук всички колешки, цветя, чудеси. Ма, така се прави, бе, моето момче. Тук, между другото, 6 етажа жени по едно цвет от господин Тонов. Не знам аз какво се случи. Имаме много пари, има просто. Има възможности, да. Това е вярно. Ами готино е така, прекрасно. Аз, моята жена, никъде. Взимай моя пример. Прибрах се, тя спеше даже. Е, поне си постоянен. Става, да, да. 11, 12, 13, така. Цветята падат надолу, ресторантите не са пълни. Ма моля ти, случи се. Ма ние сме си от много години заедно, така че тя си е свикнала. Да. Без подаръци. Да, без подаръци, без промяна, така и в БФС. От много години без промяна. Сети ли тънкия преход? Жени, подаръци, БФС! Абе, моля ти! Толкова стенък беше и така да направи, че той ще е кандидат. Не брежа, не. Само, само той не се е кандидатирал. Той вече толкова има кандидати, които... Само да довърши една тема преди две минути. Може да направиш подарък на жена ти второ дете, ако желаеш. Па, това е много разходи. Това вече е много пари там. Отиват се, още нямам такива възможности. Един като стана началник, човека, да, дясно, аз да. Обръщам се всеки ден, викам дай, вика не. Така че викам дай, вика не. Аз двете ги направих, когато бях на пълен минус, така че трябва да взимате пример. Съм на пълен минус, аз съм на минус, па съм и пълен, така че още взето те гоня. Добре, дайте сега, колеги, да се концентрираме, вие още празнуват, и сте се напили с нощ. Оли и червен пипер, имаш и такова. Оли Уоткинс, искаш да кажеш, но това той ще го каже. Темата е БФС, наближават избори. Конгрес ще се избира шеф на БФС. Кой е вашия фаворит и кой е с най-големи шансове всъщност да го видим на мястото на Борислав Михайлов, който каза, че няма. Кой е с най-големи шансове? С най-големи шансове. Кой е с най-големи шансове, уважаеми господа? Започваме с господин Милен Пейчев, който има най-големи шансове да извади солидни аргументи, аз мисля. Като каза за фаворит, моят фаворит си ти, но отново не се кандидатира. Аз не мога. Да, аз виждам, аз съм Боби, но не Михайлов и нямам място много, там. Така че... По темата имаш съждения и винаги си бил активен, така че за мен моят фаворит си ти. Жалко, че не се кандидатира. Ти трябва да ме издигнеш. Бе. Ти ако беше футболен, не съм, щеше да ме издигнеш. Благодаря. Със сигурност щях. Добре. Но, да, вижда се кой е моя фаворит. Пак е с Б. Най-логичният избор, пак е с Б, но не Борисов, а Бербатов. Най-логичният възможен вариант от години той човека и разбира се хората около него. Не, въпросът беше кой е с най-големи шанс. Той, ами да, той е с най-големи шанс. Е с най-големи шанс. Аз абсолютно бих се присламчил до тебе. И той е човека, който разбира се с неговия екип по никакъв начин не омаловажавам, и Стилян Петров дори може би чисто ръководнически може да е една идея пред Бербатов, но той беше човека, който по инициативата да има промяна, който тръгна срещу дългогодишното ръководство на БФС и според мен този път, след като в предишния конгрес нещата бяха много на кантар, този път мисля, че нещата ще надделеят. Вярно е, че вота доста ще се размие заради многото кандидати и заради това, че някои хора подозират, че Георги Иванов Гонзо е протеже на Борислав Михайлов и всъщност ще е кукла на кунци. Не знам дали ще е така, ще видим, има такава теза, но за мен, ако хората в България, клубовете и обществениците, които се занимават с този спорт, най-масовия, не само в България, по света, искат да има някаква промяна, това е промяната. Защото Бербатов, Стилян Петров и Мартин Петров са хора, които са си изградили имиджа в чужбина, които ги познават навсякъде и ще имат много сериозни позиции в УЕФА. Точно така. Не те питат за желанието ти, а за реалните шансове. Казах, и като шансове, че този път беше като... доста аргументиран. Да. Аз също се присламчам много сериозно. Вие сте си, вие сте си двамата си... едно така. А пък ти пък си единия. Давай единия. Сега на мен ми харесва, ако трябва да бъда честен, че обществото го интересува този път. Хората се интересуват кой ще бъде най-като допита. Въобще не ме занимавайте с тази тема. Така че това е добре. Как тук в нашото студио, към между другото, гостуваха всички кандидати. Предстои още малко, нали, които остават да гостуват, но всички бяха тук и често казвам, мен пък ми бяха доста интересни, като гледах Градев заедно с Павел Колев, Страцимир Тинчев, Тервел Златева. Общо взето
събрали добри екипи. Ама моля те, дай по същество. Само, че по същество, да, както казва Милен, реших да видя какво казват букмейкерите. Влязох и проследих, в Инбет има... Къде? В Инбет видях, че има така тема. И крайна сметка, какво видях там? Постоянно падащ коефициент. Букмейкерите никога не лъжат. Или поне много рядко грешат. Как ще може се минеш? И там виждам, малко преди да влеземе в предаването, 1,73 беше за Георги Иванов Гонзо, срещу мисля, че 1,95 за Бербатов, 3 за Михаил Касабов. И постоянно пазащ един коефициент на Георги Иванов Гонзо, което на мен ми говори, не, въпросът беше кой ме стане големи шансове, което ми говори, че Иванов е фаворит. Да. Доколкото аз знам, очи в очи, кампанията му с клубовете е доста силна. Поне моята информация е такава. Сега... Той има информация, ние с теб да кажем. Не, аз но, това, което но, разбрах... Но, Бербатов, да, Стилян Петров... Айде, оставете ме! Да, бе, моля ти се, искам, този да, кажи, да... добре, айде, давай сега. Бербатов, Мартин Стилян Петров и останете също доста добра в това отношение кампания. Въпреки всичко, аз ще се доверя на това, което букмейкерите казват, защото... Собствено мнение нямаш ли? Аз искам да чуя твоето мнение. Собственото ми мнение е, че много трудно, много трудно ще бъде преодоляно статуквото, което е в момента. Значи, за мен... Към моята теза, че това ще е една купа на кандидат, купа на сега, тук ще вкарам малко, ще променя нещата. Онзи ден се прибирам от работа и съм си пуснал в колата БГ Радио. Ах, Боже! И слушам една песен, която бях забрал. Не знам дали я знаете, дори дали сте чували. Дай, Дейл се опитваше да рапира преди години. Имаше едно по-добре недей или нещо от този род беше. Сещаш ли се за коя песен? Сигурно да. Да не е това, да, бате, по-добре недей. Абе, не, не знам, нещо, друго, не знам. Нещо такова беше. Да. Се, да. И той там рапира и по едно време казва нещо средно между Гонзо и Бербатов. И аз си... Аз, нали, пробит мозък веднага на футболна тема си сигурно. Вика, абе, какво пък ако в един момент Гонзо и Бербатов и останалите обединят сили? Изненада. Това е хипотеза. Колко време ще го стигне? И крайна сметка... Аз искам да е докъде ще стигне. Бербатов и Гонзо изненада. Не, не, мисълта ми е дали в един момент... Не, може би на този етап няма да, е, да се получи това. Но какво, нещо ако гласовете се нещо средно между съберат? Гонзо и Бербатов. Мартин Камбуров. В смисъл, веднага си помислих за нападател. Нещо средно между Гонзо и Бербатов. Е, ти един Мартин Камбуров. Не, това не, беше... Чак, да, и... Да, така, че искам аз беше... да е финал. Мисълта ми беше, че в един момент няма да си изненадам. Може би да не е сега, но в бъдеще те да са едно цяло. Да, като ама, управление. А сега. Сега, по-скоро, за мен Гонзо има по-голем шанс. Ама добре, към Георги Иванов Гонзо, той според теб... Абстрахирах се от всичко. Аз съм се абстрахирал... Наистина, по какъв начин този човек ще внесе нещо ново в... в футбол. По какъв начин той ще промени това, което е до сега? Ти мислиш, че той може да направи нещо такова? Това, което знам за Георги Иванов е, че доста успява да влезе под кожата на хората. Факт, че има много минуси в, и най-големия, че беше част от това ръководство. Но тук не говорим дали трябва да се внесе нещо ново или нещо по-добро и така. Тук говорим кой е с най-големи шансове, момчета. И за мен... Но с оглед, това е тъжно. С оглед това е на това, тъжно, кой гласува, как гласува, Георги Иванов има най-големи шансове. Касабов беше в началото, аз много се връщам към букмейкерите, той беше като че ли на равни начала с Бербатов. Изведнъж Гонзо, може би и хората, които не искат Бербатов да стане, предпочитат по-младия, този по-агресивен, този, който влиза в битки. И затова си мисля, че ще бъде до последно интересно и аз очаквам... Между другото, може би тук е момента да кажем на хората, че трябва да ни гледат през целия ден в деня на конгреса, защото в Спортал БГ ще бъде наживо през цялото време. Боби прекъсва отпуска, ще дойде и той да предава. Да, и аз ще се върна от Испания. Но така, значи ти смяташ, че Георги Иванов има най-сериозни шансове. Господин Пейчев мисли, че триото, водено от Бербатов, пък е най-сериозен претендент да спечели всъщност Бербатов. Аз поне се опрях на букмейкери на нещо, ами, а той на неговото лично ами, мнение. Е, това е всъщност и букмейкери всичко. Ние за какво сме ние, тук? Тук все нали, пак всеки да лещ, на което мнение се опира. Аз се надявам, все пак господин Пейчев се окаже прав, но дали това ще се случи, ще разберем съвсем скоро. Втората тема е
Само моля те, дай му по-малко време, че тук прекали много сериозно. Ама той прекали, защото аз исках да видя докъде ще стигне. Той, една минута за него, то няма. Той хронометър, той отиде, потаковахме го. Просто ми беше чудно докъде ще стигне и в един момент опряхме до това, че според букмейкерите някой е сериозен фаворит. Ама така, ти така зададе темата, кой е най-сериозен шансове. Добре, кой е според, добре, според теб ти се опираш на букмейкерите. Ти смяташ, че Георги Иванов е с най-сериозен шанс да стане президент. Това е една от причините, ти казах. И другата е статуквото, което е през годините. Ами много трудно. Тук дойде на моята теза. Кукла на Кунци, която остава си всичко в сянка, старото ръководство и толкова. Това е неговата теза. Нали така? Защо се смееш? Да видим. Бой, пита кой е с най-големи шансове. Аз ви казах кой според мен с най-големи шансове да спечели. Статуквото заради делегатите, заради еминачи. Ми да, не хората избират клубовете. Много лошо. Еми, това е истината. Да, така, добре, отиваме. Ясно е, българския футбол е на едно ниво, където дали ще има някаква промяна или ще продължи да си следва пътя, който до сега, ще разберем съвсем скоро. В Англия обаче нещата са доста по-различни понякога, що се отнася до клубен футбол. Там един днеска е на върха, после пада, идва друг, изгрява и така. Горе-долу, горе-долу, горе-долу. Това е... Асансьор. Изправиш ли линията, значи заминал. Холанд. Човекът, който миналата година счупи толкова много рекорди, тази година леко даде назад. Дали заради контузията, дали заради нещо друго. И много хора започнаха да се чуят, абе дали не е One Season Wonder. Опа, опа, ние ги знаем. Това като този бустер от миналото предаване, сега продължаваме с това. Аз съм си го написал, чаках просто в момент тук, от една година близо водим това предаване тук, чакам момента, в който да го спомена и ето сега беше. Да. Холанд дали аджеба, защото много хора смятат, че е надценен нападател. Много хора казват, бе, толкова за тебе, като имаш Де Бройне, то ти става лесно. Бернардо Силва, Родри, някой ще даде топката и то лесно да вкараш, път ти този сезон нищо не правиш. Дали Холанд е надценен според вас? Започвам този път с господин. Само го ограничи с времето. Не, няма какво му ограничава. Не, напротив, айде сега, няма да правим. Аз имам в договора клауза, не ограничавай шефа. Какво да направя? Правилно. 3 минути, 3 минути, 5 минути, абе, я ти говори пък да видим дали няма огранича. Заповядай. Виско, добър нападател, но за мен е прехвален. Небесно синя блузка. За мен е прехвален и гледам точка на това, че аз не съм на 17-18 години, на 41, гледал съм и други нападатели. И честно казвам, връщайки се назад от тези, които съм гледал и почна от Ван Бастен, Клинсман, Куйвер, Нистелрой, Роналдо, така, който Пеле, нажава Назарио Далима, който му казва дебеля, което е неуважение, защото Роналдо беше уникален централен нападател. Абе, Мартине, и слагайки ти говориш по същество, дай по същество, ето, моля те. 30 секунди. Отвиваме на мира да си скажа темата. Та, гледайки тези нападатели, сравнявайки и с Холанд, ами не ми е, изобщо не ми седи близо до тях. Ще кажеш да връщаш много назад. Добре, в момента кой е другия, който прави впечатление в световен мащаб? Да, характеристиките му са различни от тези на Холанд, но Мбапе. Слагаме Мбапе и Холанд на везната и тя прави така. И искам да ти кажа, че Холанд с никакъв случай не е в долната според част мен, бъркаш много на везната. Ако ще сравняваш Холанд с някой, трябва да е с Дарвин Нунес. Искам да ти кажа, а не с Мбапе. Освен това, въобще няма да влизам в тази теза, която ти каза, че играе с супер футболисти. Гонзо, това няма е? Да защо. Е, как да играе с супер футболисти? Чакай, забележете нещо друго. Мокни малко и с Гонзо на едно ниво. Крайна сметка. Мокни, имай слушай, защото сега няма да остава да говоря. Няма супер футболист или Холанд, ще се окаже по-добър. Да, забележете, вземете мачове, в които Холанд играе срещу силни физически защитници. Така. Няма го. И в финала с Интер, Мишча Черби беше. Гледа го, знаете, аз там го гледам доста че. Да. Диего Карлос го хвана и го направи на нищо общо взето. Тези, които с физика не може да ги изгази и да ги прегази, той не знае какво се случи. Според мен с Ливърпул ще се види срещу Ван Дайк. Сега той може да вкара 3 гола, да отиде тезата ми на кино. Но няколко пъти през сезона, дори с един Уверхемптън ги гледах, Долсън, който е един абсолютен дървар, но знаем как изглежда физически и Холанд не успя да мръдне цял матч. Просто и в големите матчове го няма. Много прехвален, не лош футболист, но нищо особено. А пък с тези, с които започнах в началото, дори не ги го слагам на едно. Господин Печев, Холанд е прехвален.
какво е това нещо? Няма да можеш нищо да кажеш в момента. Те, нали беше надценен ли? Има три неща, които мога да кажа, че са надценени, в случая това не е Холанд. Едното е Бруно Фернандеш от Манчестър Юнайтед, моето уважение към любимия ми клуб. Абе, темата ти е Холанд, не ги довършвай. Номер две, отбора на Арсенал и Артета като цяло. И номер 3. А днеска сме цялото съчинение. И номер 3. Абсолютно свободен. Мартин Томанов. Много надценен. Той още малко ще го сравни с Гонзо Холанд и дори може да така неговия фаворит за БФС да го сложи на един по-висок пиедестал. Добре, според Роналдо, да кажем, от тия, които взех и Холанд, кой е по-добър нападател? Роналдо. Ама това не означава, че той е надценен. Аз не знам. Защото го имат за някакво уникално. Добре, Боби, ти си по статистиката. Значи тук съм сигурен в цифрата. 36 гола в Премьер Лиг миналия сезон. Трябва да анализираш. Общо над 50. Колко точно не мога да кажа във всички турнири. Близо 60, ако не са толкова. 50 и няколко. 30 там колко. И това е надценен футболист, така ли? За мен това е абсолютна глупост. Играч, който Али Дей с играча с най-много матчове в световен мащаб. Това играч, прави ли го най-големия нападател? Който ти вкарва по един хет-трик на всеки 5 матча, който от време на време вкарва и по 5 гола. И който като види някой по-здрав физически. Това е някаква твоя недоказана теза. Ама не, той е точно така. Хвани го само. Е, добре, да е по тази логика, всеки матч, в който той не вкара гол, защитника е много здрав. По-качествените треньори много лесно го разкриват. Това срещу големите отбори. Вкара следващия хет-трик, който вкара. Ако сега е срещу Ливърпул, да речем, Ван Дайк ще го дам за пример. Той е дребничък защитник, нали? Не, точно това ти казвам, че според мен той няма да го видиш. Добре, другия път, когато вкара хет-трик, пак ще гледам. Ще извада статистика на играча срещу него. Ръст, бързина и всичко останало. Това са абсолютно някакви незначителни твърдения. Надценен, защото бил слаб срещу здравите защитници. Ми те и в големите мачове. Ами така е, в големите мачове са големите футболисти, Милене. Разбираш, а той когато трябва, види ги. Кой излиза направим? Родри. Това е истината. Манчестър Сити спечели първата си шампионска лига едва когато взе Холанд в състава си. Преди това имаше ли шампионска лига? Помниш ли ти, знаеш ли? А ти помниш ли Холанд с какъв принос беше за тази шампионска лига? Съществен, защото той, освен че беше много ефективен и във вътрешното първенство, пренесе всичкото това настроение и в шампионска лига. Не си ли съгласен? Съгласен. Норвегия на големи първенства, както прави. Отбора на Норвегия са само Холанд и Йодегор. Само Холанд и Йодегор. Виждал си отбора на Норвегия. Да, виждал съм го. Дай ми някой друг по-сериозен. Айде, моля те, не се смей. Дай ми някой друг по-сериозен. Елио Люси ще ти дам. Да. Моето момче, много си далеч. Мен ви хареса днеска, сте в страхотна форма. Има дискусия, има спор. Имаш ли татуировка на Гонзо на рамото? Трябва да покажеш после. Не, той въпрос му беше кой е с по-големи шансове. И аз цитирах хората, които оценяват шансовете, а не личното ми мнение. Моето лично мнение може да се различава от това, което казвам. А защо не го кажеш? Ма защо трябва да го казвам? Защото така, защото добре, съм решил да не го казвам. Така, решили сте да не казвате личното си мнение за президента. Наценен играч, който има 50 няколко гола и този сезон ще ги заформи горе-долу сигурно на такава бройка, докато свърши първенството. Сериозно. И защитниците в Англия, едната половина от отборите са много здрави физически, другата половина са някакви такива момченца. Тук школата прави. Какво направи срещу Арсенал? Айде кажи, щом каза надценен Арсенал. Какво направи? Има и такива мачове. Какво направи срещу Астон? Какво направи с Ливърпул? Какво направи с Лутън, вкара им 5 гола? Там защитниците дребни ли са? Дребни ли са? С Ливърпул за купата. Ето това е нивото, което. Ей, толкова се ядоса, че чак се загрязваш. Аз ти посочих няколко от основните отбори, които трябваше той да изпъкне, той не го направи в нито един от случаите. Еми да, какво ми говориш? Това е истина. Добре, сега е вашия шанс обаче да изпъкнете, защото следва играта, в която вие ще познавате. Гонзо, има ли го в загадката? Еми сега ще види дали го има. Аз трябва да направя само с български отбор. Ама да ти какво си се заял с Гонзо? Мисля, че ти е голям любимец, не се заяждам с него. Просто не бе, не. Теб мисля, че ти е голям любимец. Аз Гонзо смятам, че има качества. Ма добре. Защо ти за това каза, че има най-голям шанс? Ти, защото смяташ, не, защото ти няма кажеш нещо, как не смяташ. Подиграв, аз не казвам, че той трябва да е президент, но... Той дори няма негово мнение. Влезал, видял букмейкърите, това е моят фаворит. Ма кажи, ама такъв беше въпроса. Еми хубаво, ама кой е най-големи шансове? И аз се доверявам в случая, извадих нещо, на което се доверявам. А в случая ти казваш личното си мнение. А букмейкъра колко казва за Петьо Костадинов? Не, за мен с най-големи шансове. Не, аз погледам първите трима, те са много назад. Това е най-логичното да е Бербатов. На фона на всичко, което е постигнал в кариерата си и на фона на това, че още от преди години се закани, че някой ден ще дойде да ни оправи футбола. Тогава това бяха негови дни. И ти разсъждаваш като зрител от екрана, който само му показват нещо, което, а не гледаш вътрешно как стоят нещата и как са подредени.
Е, не, то вътрешно реално погледнато, като, като се какво? Замислиш. Ами, като се замислиш какво се случва и футболната картинка в България, естествено, че най-логично изглежда да е някой, който досега е бил част от управление. Не, значи ти идваш на моето мнение. Не, идвам на твоето мнение, защото знам, че много клубове не искат промяна. Добре. Много клубове са окей с това, което се случва в момента. Много клубове са окей с футбола в момента, който е на много ниско ниво. Не ли така? На какво се опитна да убеждавате? Не, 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 те убеждавам, защото в момента се превръща в някакъв спор. Е кой е, да, няма нужда. Кой е с най-голям шанс? Еми да, предвид това, че много хора не искат промяна, може би наистина Гонзо е ми човекът, който... Трябваше да зададеш по различен начин темата тогава. Как да я задам? Ми, кой предпочитате да стане президент? Добре, кой предпочита да стане това президент? Това е съвсем различен тема. Добре, окей, кой предпочиташ? Няма да кажа. Предпочитам. Да, предпочитам българския футбол да върви нагоре. Естествено. Независимо дали е Бербатов, Касабов, Гонзо или който така. Е. И с някои хора няма да тръгне нагоре, с други ще тръгне. Разбира се, аз не вярвам да има човек, който да не предпочита футбол да върви нагоре. Да, и за това ти попиташ кой е най-големи шансове. Да. И аз ти казвам, че за мен с най-големи шансове е Гонзо. Да. Заради това, което всъщност си казахме, че така в момента е окей. Може би за доста хора. Влизате в друга. Не, ми, това не, ще го коментираме в деня на избора. Ама ние го бяхме подминали, но сега се върнахме тук към това. Ма не, защото 15 пъти ние сме темата за Хон, той ми говори за Гонзо. Защото сигурно ще кажеш, че Гонзо е бил по-добър нападател. Абе ти пък да не искаш Гонзо, верно пък да стане президент. Не, ти тайничко искаш. Степен сри на Холанд, ти кажа, малко ще не, че ти кажа, че послъж в момента Гонзо на място на Холанд в Манчестър Сити, със сигурно ще вкара поне една трета от голове. Това специално трябва да го изрежеш. Това само е невероятно. С Де Бройна, Фодан и Родри отзад, Гонзо ще вкара една трета от голове. Имам по-добро предложение. Да махнем и Де Бройне и да вкараме Мартин Томано. Не знам дали знаеш, в юношески си го гледай, той е бил плеймейкър. Гледай, Лампард. Виж го, същински Лампард. Може да подава на Гонзо и да са абсолютно така, толкова ефективни. Дайте сега да видим. Много си елементарен, честно. Там. Понякога даже се учудвам как може. Аз да... Аз мисля, че Манчестър Сити в сегашния си отбор с Гонзо и с Мартин Томанов ще са страхотен тандем. Ще бъдат ли? Ще ги вземе и в фентази футбол. Основната ти дейност е на една меба. Много добра. Събудил съм се, не се притесняй. На три кафета съм днес вече. Ял съм пистета, всичко е това. Уважаеми колеги, обираме. Много се разпростряхме. Тук какво направихме днес, но това е, защото се вълнуваме. Така, сега. Играта, в която предния път господин Томанов какво направи? На късмет. Ти си много наго. Ти същество. Чакай, че направи лека пауза. Друга не същество. Но се спря се на наго. Ама може ли да те бият навсякъде, във всяко... Той бой се чуди какви игри да измисли вече. Ма чакай, ще стигнем малко по-късно един друг момент. Навсякъде те бият. Ей, Боже, вие какъв 8 март сте имали. Вие сте имали прекрасен празник. А, с скандали. Вие сте били на хотели. Така. Започваме с футболисти, как добре знаете играта. Изброявам отбори, в които даден играч ще играе и вие трябва да го познаете. Кариерата на даден футболист ще ви насочи аджеба към има. Да, бе, или... Да, или няма да ви насочи. Сега, ако се паде и Хески... Само от секунда. Когато го изброиш и видиш, че ние гледаме като теле в железница и така нататък, почни с подсказки. С жокерите. Скадрава коса, плешив. Е, така добре, нещо добре. Да ни насочиш. Ето, сега ще започна, за да не такова. Така, понеже аз не ги знам на изуст, започваме с нещо. Жена му инфлуенсър, такива неща. Аз не познавам чужди жени, само моите. Аз с чужди жени не гледам така. То познай жените следи. Ами следи човека, всичко трябва да знае. А много топ. Човек трябва да много топ да съблечи се. Така, започваме, колеги. Обираме и започваме така. Искам сами слов на дейност логически 10. Супер. Десятка пълна. Да. За да мога накрая, ако сте 5 по 5, да е 25. Така. Първи отбор. Да. Сао Пауло. Сарагоса. Рай. Какво? Той дори не го е чувал. Как ти да продължа? Рай. Бразилец Сарай. Не. Сао Пауло, Сарагоса, Жувентут, Палмейрас, Рома, Милан. Сао Пауло, Сарагоса. Кака? Не. Жувентут, Палмейрас, Рома. Емерсон? Милан. Не. А, това е то, как си кажеш? Е, то също. Не. Пакета? Не. Не. Ама чакай се, ти му избрая всички отбори. Аз му избрая отборите, приключва там. С Милан. Да. Дъвка. Винаги една много симпатична така физиономика, дъвчеща. Кафу? Кафу. По дъвката ще го познаете, но си доволен. Не, аз още преди това. Кафу.
Поведе. Да, поведе. Е, много, много, много ги знаеш ти обаче. Рай, моето момче, беше една от най-големите звезди. Игра в Пари Сен-Жермен, първата една от големите звезди на Сао Пауло. После даже вкара в финала с Барселона, когато Стоичков открие, но вие сте още... Аз съм млад. Тогава не сте ги мислили тия неща, че... Аз съм 90-ти набор. 95-та година даже вече отивам. Къде да... Ти световното не го помниш. Затова за вас Холанд в момента е някакво светило, защото не сте гледали истински централни нападки. Така, значи, аз не, толкова не съм обиждали в предаване, общо до сега, толкова обиди отнесох днеска, не знам. Продължаваме на там. Нант, Марсилия, Селта, Реал Мадрид, Челси, ПСЖ. Макелеле. А ти не си ми гледал записките, бе. Макелеле. Нищо чудно, въртеш се около компютъра. Абе, той се върти. Аз го гледам, че той върти. Той има достъп. През Тим Вилъра влиза. Да, Макелеле. Клод Макелеле. Много добър подъщник. Клод Макелеле съм го гледал още в Нант, като каза. И, честно казано, още там ми излезе, но исках да видя другите отбори. Много, ти искаш да видиш всичко. Добре, продължаваме на там. Трети футболист. 2-0 повече. Да, три, бе! Какво? Как три, бе? Исках да го вие дали ви сте това. Как си, играй си с нервната система на колегите. Ах ти какъв си. Така, започваме. За колеги, така обираме. Така, Арсенал. Е, тук ужас, аз тия не мога да ги... Чакай, бе. Да. Арсенал. Да. Кристал Палас. Челси. Рома. Ева и Галакси. Фабрегас? Не. Дарби Каунти. Галас? Галас, да. Не, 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 щеш да кажеш, че се обърваш. Добре, че не. Чакай, така, Арсенал, Кристал Палас. Обамеянг? Не. Не. Челси, Рома, Ева и Галакси, Дарби Каунти. Имаше една много хубава снимка в Рома, като беше, так му беше отишъл, една групова снимка такова и той така беше надникнал на страни, се беше появила снимката. Много смешен кадър. Тук после нашата... Чакай, че Арсенал... Арсенал, Кристал Палас, Челси, Рома, LA Galaxy, Дарби Каунти. Бившата му жена е певица, много известна. Карен Бьо? Не. А, не. Аз като чуя Арсенал и блокирам. Той отбор направи... Ами, къде... това е много, много... Трансфера му, който реално погледнато беше от Арсенал в Челси, беше много шоков по това време. Чакай, добре... нали не е бил, нали през Кристал Палас преди Челси? Да, защото каза много шоков. Не, той е, реших, той е бил директен. В някакъв период. Да, да, реших, че е директен трансфер. Един от най-добрите, според мен, по това време на своя пост. Добре, бек. Кушчелни? Че ми не е бил бек, бевате. Да, Мачевич. Арсенал, Кристал Палас, Челси. Ашли Кол. Ашли Кол, да. Ашли Кол, Ашли Кол, браво, браво. Ашли. Той беше с някой от Спайс Гърлс ли? Не. Той каза, казва и жените, Кол. И за да мога да казва и му жените. Ма то нещо да беше изневерил, аз страхотна певица, беше, да. Една много хубава, аз даже викам, как можа, как можа да такова. Боже, нищо, никой не бих е подиграл за нищо тази жена. Така, продължаваме нататък, уважаеми колеги. Така, започваме с Витес, Тенерифе. Ван Хойдонг. Не. Депортиво Ла Корунья. Бар Мюнхен. Феанорт. Ван Бомел. Ван Бомел. Не. Витес, Тенерифе, Депортиво Ла Корунья. Бар Мюнхен, Феанорт. Рубен? Не. Витес, ако имаш един грамаден защитник на него, любимите защитници... любимите защитници? Не. Ти имаш любими защитници? Да, грамадните. Дребните защитници не ги харесват. Не, той не ги подмина. Какво имаш против Елин Топосапов, примерно? Кой е последният отбор, кой е играл? Чай, че го сега. Феанорт. Не е Ван Бомел, не е Ван Буйтен. Аз мисля, че е Ван Бомел. Не е Рубен. Е, хубаво, мислиш, но не е. Сега нали го виждам? Нали го гледам? Добре, нападател. Хунтелър? Не. Ма той па не е бил Бар Мюнхен. Просто веднага. Витес, Тенерифе, Депортиво Ла Корунья. Тук подчертавам. Макай. Макай. Да. Ра Макай. Много сериозен нападател. Много
хубав човек. Страхотна личност, светла. Много красив. Добре, да. Там жените ще кажат. Добре, продължаваме натам. Или нататък. Как е правилно да се каже? Натам, нататък. Напреде, кажи напреде. Звучи напреде. Звучи ти грешно, защото така. Добре, Тулуза, Марсилия, Жак Десей, Монако, Манчестър Юнайтед, Марсиал, Нант, не. Монако, Манчестър Юнайтед, Тулуза, Марсилия, Монако, Блан, Юнайтед, Уран, Нант. Кантона? Не. Тулуза, Гологлав човек. Бартес? Бартес. Бартес. Добре, 3 на 2. Тук стана. Има интрига. Тук се заплетаха нещата. Добре. Следващ човек. Продължаваме напред. Напреди. Напреди. Да, мина там. Напреди. Напреди. Ривър Плейт. Реал Мадрид. Камбиасо. Наполи. Ювентус. Милан. Челси. Интер Майами. Ривър Плейт, Реал Мадрид, Наполи, Ювентус, Милан, Челси, Интер Майами. Че аз блокирах. Блокира ли? Да. А, така. Чак сам. А, това е то, бе. Кой бе? Я да видим. Аржентинеца Игуин. Игуин. Да. Игуин. Точно така. Игуин, той като отиде... Маля, направо не мога повярвам какви елементарни неща на момента не се сещам. Като отиде, това е абсурдно. Като отиде в Наполи, помня, че той беше започнал много да вкарва, да. А Бензема остана в Реал. И на Бензема не му вреш играта. И те тогава казаха, че Реал Мадрид са продали грешния нападател. Продали се отиде да вкарва, остана Бензема. И после Бензема каза златна топка. Какво стана? Да. Айде, така, добре. Повеждаме тук. Колко повеждаш? Много повеждаш. 4 на 2. 4 на 2. Да. 4 на 2. Много се изнервя. Продължаваме натам. Господин Печо, спокойно. Ти обрат се заслучали. Елементарни. Боже, ти да ми видиш мен какви неща бъркам. Така. Голахет Игълс. Вилем Цвай. Аякс. Арсенал. Барселона. Беркамп. Не. Лаудруп. Не. Аякс, Арсенал. Барселона. Голахет Игълс. Вилен II, Цвай, Дуе, както искате. Аякс, Арсенал, Барселона. Много бърз футболист. Овермарс. Да. Марко Овермарс. Много бърз този. Беше фурия. Някаква страшна фурия беше този. Добре, продължаваме натам. Милан, Верона, Тони, Тренто, Равена, Фиорентина, Интер. Равена, Фиорентина... Ето тук... И Тренто! Що е Милан, би трябвало да е юноша на Милан, защото му е първи отбор. Може би. Кой беше последния отбор? Интер. Вече започва в Милан, свършва в Интер. Бе, какво нещо? И междувременно Верона, Тренто, Равена и Фиорентина. Тук много е важно Фиорентина. Какво е Интер. Важно? Важно е господин Печев. Руй Коста. Фиорентина. Руй Коста. Руй Коста. Добре, айде отново. Чакай. Чакай, Милан. Аз тук нищо няма да кажа. Верона. Сета за такъв играч въобще. Тренто, много голямо. Аз като започна гледам футбол, този ми беше... Буркатонен. Не. Имаше много... Не знам, много важна фигура беше за Интер, както и за Фиорентина. Там му беше. Добре, когато той беше в може би най-силните си години, по това време Буфон започваше лека по лека да изгрява. Не, бе, аз тук тотално съм блокирал. Въобще не знам какъв е той играч. А преди... Добре, вратар. Преди... Палилка? Не. Вратар... От Милан, Абиати. Абиати, мисля, че приключи в Милан. Там беше в... И накрая в... Интер. Интер му е... Да. Жулио Сезар? Не. На Фиорентина, кой да е бил вратар? Значи, Тодо. Е, ти го чу! Да. Откъде го чу? Добре, да, Тодо.
То... Колеги, моля по-тихо. По-тихо, моля ви. Не, не съм чул нищо. Да, Тодо. Франческо Тодо. Да, бе. Мисля, че е много голямо име. Тодо, страхотен вратар. Това цял ден тук да бях седял, нямаше окаяние. Нямаше ли за Тодо? Никой нито ме е впечатлявал от този вратар, нито тия отбори, които ги избори, тотално никакъв шанс да се седа. Аз по-за Милан не се седих, че... Еми, топ. Толкова и бил сигурно. Не знам колко време е прекарал, но Фиорентина, Интер, да. Изчета. Добре, продължаваме с още... 6 на 2 ли бе? Двама останаха. Грёнинген, ПСВ. Ето само. Ето аз те оставам, няма да го кажа. Сега, това. Сега. Аз знам кой. Ето тук Рубен. Вече трябва да е Рубен, да. Да. Рубен. Той го казва преди това. Даже и тук, пишеш го оставихме. Пиши му го, ей, ме не. Добре. Добре. Не има от тук до края. Нека да го направим така, когато някой поведе с резултат, който не може да я настигнат, няма смисъл. Да не тако, е, що за зрителите, защото и те познават, опитват. Топа и зрителите. Те, зрителите трябва. Добре, сега, отново завършваме с последния много симпатичен човек. Аз смятам, че доста хора ще се зарадват, че сме го включили в тази игра, включително и той. Еню Кръстовче. Така, не, не. Започваме с Арсенал. Е, стига с този отбор, вече, наистина, направо. Чакай се. Арсенал, Бирмингъм, Съндерланд, Ювентус. Даже има титла с Ювентус този човек. Волсбург, Нотингъм, Розенбург, Копенхаген. Това ще е някой датчанин. Кой е първият му? Така? Арсенал. Арсенал. Да, не, онзи най-смешния Бент, Николас Бент. Точно така, онзи. Даже е Ворда, Ворда. Да. С той, с синя кръв. И даже така. Ти подказал датчани. Да. Ей, боже, метиш. Добре, че те изстреля нагоре. Добре. Бентнер. Уорд Бентнер, страхотен футболист. Мисля, че феновете на Арсенал го помнят с Кубов. Имаш достатъчно време. Така. Подготви някаква нова игра. Сега ли? Искаш на момента да забъркаме с 5 минути. На моменти за някакви супер елементарни неща. Не естествено, да, просто не се фащаш. Не мога да верам, че не се седи. Разбира се, аз не само, че вярвам, а ти казвам, че ти си трагедия. Е, добай, аз мерси. Обичам, когато шефа това вярва мнение, в своите да, хора. Да, ти си трагедия. Това мнение ти, е много. Ти си такова път. Е, така съм и аз. Тъпкан да. До... Е, защото ме ядоса още в предишните теми. Трябва да направим нещо навързано, тогава ще се активизира. На пари ли? О, ти искаш да има кинта. Искам нещо да има кинти. Ма служи на масата, другия път заплата. Другия път заплата. Добре, продължаваме сега към прогнозите, които преди път господин Печев те попиля. Аз такова попиляване, аз така вестниците са мачкали в туалетна, разбираш, и такова мачка не беше, така че те е стъпкал здравата. Тие иронични ръкопляскания, не, мерси. Не, напротив, аз имам три точни резултата. Три точни резултата. Е, добре, вече пляскам и не ми вярваш на пляскане. За поклони са. Да, да. Не, това да, то няма не е и нужно, добре. Но това са три точни резултата. Браво, за това... ти казвам. Мерсито, това иска писмено. Да. В Ман Сити Юнайтед 3-1. Много закова го. Значи, такова нещо не се само да кажа, че той беше 0-0 на този. Да, но значи, но се смяхме. Той вика смейца, смейца. Да. Е, смяхме, е, смееме се пак. Айде. Видиш ли? Добре. Лудогорец, се казва 48-2-0. Закова го. Много добър. И Левски, гостуването на Хебър, също 1-0. Гледай как се получи. Три пъти казах 0-0, за да може този човек малко да спечели. Малко да се дигне. Малко да му се върне усмивката. Да изостава вече 7-5 по мои груби изчисления. Не знам твоите дали са такива. Значи, и... преди фирма пита какъв е резултат. И аз му казах 7 на 5 и той е какво мое грубо изчисление. Ах, леле. Да. Чакай сега, това в прогнозите ли? Да, прогнозите. Ама тук с тия точните резултати... Тук, да. Е, точните, да. Ама те се броят 3... на предаване, не на... Да. Не знам на кого се броят, аз вече просто добре. Искам да отидем към прогнозите за следващия кръг. Дори не съм виждал отборите, не знам. Аз съм виждал много пари на масата, но това е друг въпрос. Продължаваме към този кръг има много хубави мачове. Да, а пари под масата? Постоянно получавам. От всякъде. Кът се започне от малко дете до сега. Постоянно ми дават под масата пари и аз затова имам три коли. Има тази седмица дербито на ЦСКА-тата. Едното срещу другото, Бистрица там е матча, така че прогнози за този двубой. Аз това ли ще ви изненадам много? 0-0 ли ще кажа? Ти кот си хитър. 0-0 казва. Този път я мисля. 0-2. 0-2. Добре. Астон Вила Тотнам. А той знам какво ще каже. Е, ще той ли беше първи? Ти си значи този съм път, аз Тотнам ще бие. Той атака. 1-2. 1-2. 2-0 казвам.
с два гола на лодки. Ето тук мога да кажа абсурд. Значи Тотнам да не вкара гол на тази рехава защита. Само кажи колко пъти сте се хванали с мен за Астън Вила през този сезон. Само да кажа нещо. Може да познае за Астън Вила, че ще победи. Не е изключено. Той матч е троен от всякъде. Но Тотнам да не вкара гол, това е невъзможно. Абсолютен гол и това може да се запише. Тот се записа вече и ще се монтира малко по-късно, надявам се. Да не отпадне от монтажа, имам преди. Ами, няма. То нищо не отпада всъщност. Така не, тук само така. Да. Много голям матч има друг, който е в Англия. Ливърпул, Манчестър Сити. Тук как рязко. Свалихме тона, да. Децибелите. Един на два или 0 на един се колебая, но по-скоро ще кажа 0 на един. Тук си личи, че наистина сме много различни с него. Аз имам коренно различно мнение за този матч. Очаквам, че този път ще има много голове, защото миналия сезон мисля, че Ливърпул победи с 1 на 0 като домакин, ако не се лъжа, но сега очаквам доста повече и заради борбата за титлата и заради интереса, който предизвика този матч. Затова казвам 3 на 2. 3 на 2. Много хубав матч, резултатен. Челси Нюкасъл. Челси Нюкасъл 2 на 0. 1 на 2 е моето. Добре, и последния матч Реал Мадрид Селта. В редовните минути там преди стадиата да свири. Един на един? Да. Боже. Господин Печев. 3 на 0. Това матч е много сигурен. Да. Тук е бетон си. Да. Добре, 3 на 0. Ми да видим кой какво ще познае от вас. Кой какво ще, дали ще се радва другата седмица или по-другата, когато е следващото предаване, или пък ще бъдете тъжни и разочаровани от прогнозите, които сте дали. Ще разберем, ще видим, то тогава ще минал вече живот и здраве конгреса, ще видим там кой е спечелил, кой е, нали, има ли промяна някаква, няма ли промяна, ще има ли. Но това ще го разберем, когато се случи. Вие може да ни последвате в нашите социални мрежи, може да ни последвате в Facebook, в Instagram, в TikTok. В YouTube, мисля, че YouTube също там може да ни следите, защото цял ден ще предаваме по време на конгреса. Нали така, господин Томас? От сутринта, като станем, ние тук идваме, 7:30, изчистено, измито, сядаме на тази маса, то вие сядате, аз ще обикалям тук-там. Така че може да гледате всичко по-интерес, което се случва, толкова от нас. Хубав ден!